В търсене на холивудския прислужник е сборник с разкази и новели от българския дипломат и писател Христо Добротинов. Авторът споделя, че винаги е смятал, че на ежедневието и битовите ситуации, колкото и те да са комични или драматични, съществува горен слой, който разкрива по-дълбоката същност на нещата. И много от разказите му в книгата са построени по този начин. А също, че вярва, че новите му разкази са по-мъдро продължение на историите, които е споделял в първите си пет сборника. Христо Добротинов е роден на 8 май 1952 г. в Велико Търново. По образование е юрист. Авторен на получилата национална награда за първа книга – Погребението на капитанската шапка. А също на книгите – Отвъд снега, Спомен за курорта, Бракове в София и Игра на конспиратори. Негови разкази са преведени в Русия, Полша, Германия, Турция и други. А в търсене на холивудския прислужник е изпълнен с мъдрост сборник, който ще ви завладее със своя увлекателен и четлив стил още от първите страници.